Ремонт на спукан водопровод остави за няколко часа без вода района около старата поща в Русе. От водното дружество уточниха, че не са засегнати много сгради, тъй като не е жилищна зона. Аварията е открита чрез замешена профилактика на уличните водопроводи с електронна апаратура вчера и днес сме предприели действия във връзка с най-бързото устраняване и качество възстановяване на целия авария, на новия асфалт. Асфалта ще бъде възстановен. Имаме специална група, която се занимава с възстановителните работи на асфалтовите настилки. Аварията се състои в това, че има повреда на водопровод ФИСТО, чугунен водопровод, който е спукан надлъжно. По време на ремонтните дейности се наложи изпъмпване на вода от изкопа. Водата източваме, за да може, когато срежем водопровода, който в момента е срязан, и слагаме парче на водопровода за възстановяване на самия водопровод, се източва от пожарните хидранти, за да няма вода, когато отремонтираме водопровода. Според специалистите от ВИК, подобни аварии след зимния сезон не са изключение. Обикновено пролетно време се получават такива аварии на водопроводи, които са чугунени. Може би от затоплянето има някакви реакции в почвата и обикновено през пролетта дават такива аварии чугунените водопроводи, които се аварират или надлъжно, или вертикално се чупи чугуна. Това е специфично за чугунените водопроводи. След засипването на изкопа, асфалтовата настилка на велоалеята ще бъде възстановена.